Внимание! Предаването Баркод не сътрудничи с рекламодатели. Продукцията е изцяло финансирана от TV7 с цел да бъде в услуга единствено на потребителя. Предаването се реализира в партньорство с Министерство на земеделието и храните, Комисия за защита на потребителите и Асоциация активни потребители. Здравейте, аз съм Марио Младенов, а вие сте с Баркод, предаването, което е в услуга на потребителя. Днес в Баркод. Дефектен телефон или нарочно счупен? Какво е естествена усмивка? Какво се съдържа в пастите за зъби? И разговор по темата с доктор Гайс Бадер. Представете си следната ситуация. Купувате си телефон, той не работи. Искате да го смените, не ви позволяват. Нещо повече, казват ви, че умишлено сте го счупили. Надя Делчева няма нужда да си го представя, защото точно това и се е случило. Чуйте нейната история. На 7 септември 2009 година закупих телефон за подарък на съпруга ми за рождения ден. Телефонът струва около 800 лева. От Мост Компютър в мол Сити Център и съпругът ми искаше да ползва един навигационен софтуер. Момчетата от магазина му инсталираха навигационния софтуер от стария модел, защото имаше стари модел на същия телефон. Те не казаха тогава, че двете неща са несъвместими и никъде не пише, че навигацията е само за предишния модел. След няколко дни съпругът ми трябваше да замине командировка. В този телефон, той понеже е Windows-ки, бяха и билетите му за пътуване и съответно телефоните с хората, които трябваше да срещне в чужбина. На летището телефонът, батерията се разпадна, въобще нямаше никаква връзка. И той е заминал, не е могъл да си извади билет, съответно не е могъл да се срещна с хората в чужбина. Аз 3 дни нямам никаква връзка с него. Абсолютно никаква връзка. Не знам въобще в България ли е, жив ли е, не е ли. Вие какво направихте накрая? Върнах се в магазина и помолих служителя, след като телефон е напълно изряден, взимам го от сервис, служителя да го пусне пред мен, да се опита да го пусне. Ето, аз съм човек, който не разбирам, примерно. Нека служителят от магазина, който го е продал, да се опита. В час и половина той се опитва да го пусне, естествено неуспешно. Очаква да се зареди, Windows-а не може. Колко пъти общо така го носихте? Те ви го преинсталираха, ремонт? Да, 3 пъти. И накрая? Накрая поисках протокол за тези извършените ремонти от тях, за да мога да поискам вече правата си на потребител и да взема някакво обезщетение или да ми сменят модела. Защо не ви дадоха друг телефон? Казаха, че няма друг телефон в магазина. Добре, за толкова много разправи, накрая какво? Обадиха ни се вече от магазина, че е готов за пореден път телефона. И го получих с протокол, в който пише, че аз съм хакер и съм инсталирал нелегален софтуер, сама си го повреждам и ми прекратяват гаранционните условия и повече каквото и да се случи с телефона, те няма да го ремонтират. С какво се занимавате? Аз съм фризьор. И хакер също време? Също време хакер. Изключително съм разочарована и от фирмата, от обслужването ми като клиент, от Комисията за защита на потребителите, защото само загубиха времето. Те дори не са прочели моята жалба. Съпруга ми, съответно, понеже е болен, получи разстройство, вдигна кръвна захар и дори имаме извадено медицинско. От сервиза, естествено, не го признават. Не мога да докажам. Той изключително много се разстрои и въобще този случай е голяма драма вече в нашето семейство. Вие сте единствения начин да направя нещо, поне търси някаква справедливост, някакво отношение.
Какво се случи, като потърсихме управителя на сервиза, ще разберете по-късно в предаването. Сега, нека открием темата естествена усмивка. Знам, че току-що напомних на много хора, че отдавна не са ходили на зъболекар. Съжалявам за което. И за да ви накарам да се замислите още повече, съм поканил в студиото днес специалиста по естетична дентална медицина и имплантология, доктор Гайс Бадер. Преди да заговорим по темата обаче, нека загреем с едно видео. Вижте един репортаж за това как да си изберете пастата и четката за зъби. Пастите, които търсят хората в аптеката, са различни, в зависимост от проблемите, които имат. Най-често се търсят пасти, свиващи венците за парадонтоза, пасти избелващи, особено за хората, които пушат цигари, то повече, пасти за деца, в зависимост от възрастта, и пасти за цялото семейство, които да обхващат всички възрасти. Една паста, която освежаваща дъха, без големи претенции. Това са така основните видове пасти, които се търсят в аптеката. Сега по принцип смяната на четката за зъби е нещо много важно. Всеки месец трябва да употребявате нова четка. Ако искате да поддържате нормална устна хигиена и да не се съдържат никакви микроорганизми върху четките, трябва да се сменя всеки месец. Една част от четките е много хубаво, че имате ни индикаторни снопчета, които са небесно-сини, и когато започнат да избледняват, това означава, че четката трябва да се хвърли и да се смени с нова. Интерденталната четка представлява един много тънък наконечник с много фини влакънца, в която винаги се съдържа някаква антибактериална съставка, като хлорхексидин, която между зъбите почиства всякакъв остатък от храна, попадаща. Конците за междузъбни пространства за почистване на зъбите са много широко използвани от хората. В най-различен вид има конци избелващи, конци пак действащи антибактериално, по-тесни, по-широки, в зависимост от особеностите на зъбите на определен човек. Много широко приложение, много често се купуват от аптеката конци за зъби. Разбрахме коя паста за зъби е най-добра. Време е да кажа здравейте и добре дошли на нашият гост, доктор Бадер. Драго ми е да се запознаем с вас. Преди да започнем да говорим за темата за фасетите, да изкоментираме една част от видеото. Постоянно ни говорят как е важно да сменяваме пастата за зъби, четката за зъби. Окей, за нея е добре. Но за различните модификации, не е ли основната субстанция, която съдържа една паста за зъби, не е ли една и съща? Просто всичко останало е допълнение. По принцип така. Обаче, когато имаме, например, чувствителни зъби... Изключваме лечебните. Говорим за всички останали. Да, точно така. Те вече, като отидеш в магазина, всяка фирма вече има различни видове пасти. В зависимост от това, какви съставки са вкарали вътре в състава на основната съставка. Това дали са чувствителни зъбите, това дали някои пасти, дали да те предпазва от кариес или да има флор повече. Така че всичките фирми вече вкарват в основната съставка допълнителни съставки, в зависимост от това клиента, потребителя какво иска и да може да има избор. Тоест, реално погледното, ако на нас не ни трябва лечебна паста за зъби, можем да вземем която и да е, всичко останало е рекламен трик. Принципно няма лечебна паста. Това лечение чрез паста няма как да стане. Тези съставки просто подпомагат определеното лечение в това дали има флор, дали има други неща. Има различни са компонентите, които са нужни за една естествена и красива усмивка да имаме. Какво вие като специалист може да ни посъветвате? Каква е поддръжката за една естествена усмивка, поддръжката и различното изграждане на фасадата, да кажем? Да, сега повечето пациенти, над 90% от пациентите, които търсят да се направят усмивката, всичките имат претенцията да имат естествена усмивка, независимо от това, че те искат да поправиме чрез различните продукти. А по отношение на изграждането на фасети? Сега, фасетите, това е денталният продукт, който най-много можем ние да постигнем естественост в направената усмивка. Така че мисля, че днеска можем да говорим за този продукт, фасетите, защото чрез тях ние можем най-много да постигнем естествена усмивка. А самите фасетите все пак са един вид коронки, само че по различен начин направени. Защо трябва да плащаме много повече за изграждането на фасети, отколкото за обикновена коронка?
фасетите по принцип са измислени поради капризите на холивудските звезди. Тоест, ако сме капризни, ще искаме фасети. Да, то оттам излиза цената, че е по-различна. Обаче това не е защото като каприз е задоволен, а защото наистина фасетите, особено керамичните, защото има два вида, нали, фотополимерни керамичните, най-много като продукт той има физически свойства, които приличат или почти са като зъбния емайл. И затова ние, като правиме фасетите, можем да постигнем естествен ефект, само че тогава ще имаш красива усмивка. Така че оттам излиза тази цена, защото наистина той като продукт е перфектен и най-много близо до естествените зъби. Бях любопитен и по тази тема, се поразрових малко. Доколкото разбрах, най-важно за фасетите е лепилото, по какво лепило се използва. В този ред на мисли можем ли да говорим за... Тоест не можем, ами можете да ми кажете направо какъв е срока на годност на една фасета. Аз ще ви кажа, обаче искам тук да подчертая нещо. Във всяко нещо има етапи на правене. Да говорим в момента за фасетите. Значи всичките етапи са много важни. Не само лепилото. Принципно първият проблем, който е срещнал доктора, който той е от Калифорния, измислил това да ги залепи за постоянно. Тоест лепилото е имало проблем с него и в самото начало било така, той им поставил на звездите, докато снимат, им поставил фасети, след което са им ги махнали. Ние надълго можем да говорим за самата така... вътре в самата тема за изграждането на фасетите. Но за да бъдем конкретно за нашите зрители, да бъдем по-полезни, да кажем няколко блиц въпроса. Да ми кажете какъв е срока на годност на фасетите? Фасетите може 10, може и 30 години. И какво имате предвид с годност? След колко време трябва да се подменят? Не трябва да се подменят, защото порцелана не се променя, ако не се чупи или ако не падне. Тоест, ако имате ваза порцеланова, а я оставите на мира, според вас колко години може да трае? Може да трае стотици години. Също така фасетите. Само, че много важно етапите на правенето, самото технология на правенето, залепването е много важно нещо, което наистина искам да подчертая с две черти. Когато ние поставяме фасети, много важно да се направи оклузията, т.е. по начина, по който захапва пациента и начина, който движи Какво изисква поддръжката, когато сме си поставили вече фасети? Както се поддържат естествените зъби. Ставаме ли абонати на нашите дентални лекари? По принцип, дори да с фасети или без фасети, човека трябва да бъде абониран при зъболекара. Поне на година, един или два пъти трябва да се ходи. Болезнено ли? Не. И това искам да кажа, че когато имаш фасети, те не само може да промениш естетиката и усмивката, те и предпазват зъбите, тъй като фасетите не се променя като цвят и не хваща кариес, така да го кажем грубо. Така че те самите фасети предпазват зъбите. Средна цена на една фасета да дадете? В Щатите $2500 е средната цена. Това вече е в зависимост от специалиста. А у нас? Мисля, че тук добрите специалисти от 4 до 7-800 евро, когато се прави една фасета. Защо по-евтино? Това означава ли, че са взели от качеството на материала? Не. По принцип различно при различни зъболекари и различни зъботехници. Така че този продукт е съвместим продукт. И в него той не е такъв не е продукт да отидеш да купуваш от магазина, да е един и същ в различните магазини. То всичките етапи може да има разлика между едното място и другото място. Важното е да знаем, че с или без фасети, важното е да имаме лична устна хигиена и да я поддържаме и редовно да ходим при нашия лекар. Точно с фасетите това не те задължава или не утежнява това да ти да се грижиш повече за зъбите. Благодаря ви за това гостуване в нашето предаване. Изчакайте за момент да видим заедно едно видео. Благодаря на доктор Бадър за гостуването си. Сега прекъсваме за малко, но вие останете с нас, защото продължаваме с темата, а после ви очаква и развръзката по случая с разваления телефон.